на планетата идва една нова духовна вълна. Сега всеки трябва да стане жрец вътре сам на себе си, собствения си ултар. Вече не сме на дъното. Дъното е минато. Сега войната създава стрес да искаме нещо повече. Да искаме да сме по-добри. Как да еволюираме така, че да нямаме идея за враг? Вакуш отваря един нов път, който е нарекал пътя на мъдростта. Вакуш казва, че всеки носи Бог в себе си вътре. И то Бог чака да бъде събуден. Всеки трябва да се усети като Бог в развитие. Нас са ни обучили да мислим, че света е добър и лош. Че има зло. Прави това, прави онова. Ама аз искам да знам защо. Ние не можем да натиснем вътрешното си копче за развитие по този начин. Има просто полярност, която е част от обучението. От причинния свят погледнато няма страдание. То всъщност е обучителен процес. Той е преживял всъщност духовната трансформация вътре в затвора, нещо, което се казва космично свръхсъзнание. Той е излязъл извън матрицата на земното. До каквото се докоснеше от външния свят, го удохотворяваше като мисъл. Той казва, че след 100 години смъртта ще бъде добродетел. Няма смърт, има само преход, че идва знанието, което ще смени вярата. Той казва, аз знам за праженото, аз не вярвам. Тук се маха вече идеята за избрания. Всеки е избран. Просто трябва да се осъществи. Природата е безжалостна, човека е жесток. Ако уж говори за събуждане на духа вътре, кундалини в момента в хората е латентна, тя спи и чака всъщност да разширим съзнанието си, да я събудим, за да може да я понесем. Всъщност това е Бог в нас. Идеята за добра карма и за лоша карма също ще отпадне. Ще дойде време, когато ще искаме някой да ни направи нещо лошо, за да може да претърпим развитие. България е наречена още в древни времена Ракхива, т.е. етерно пространство. Тук ципата между духовността и материалния свят е по-тънка. Тоест ние не можем да понесем духовността. Идеята за възкресението е идея за безсмъртие. Еволюцията няма за задача да създава благоденствие, а богове. Ние ще станем безсмъртни тогава, когато завършим човешката си еволюция. Всъщност прозрението работи с неща, които са много по-мощни от третото око. Твоето око е космоса, не е третото око. Слава Богу, че не сме го събудили, защото не може да го понесем. Когато се събуди свръхсилата и материята не е одухотворена, кундалини изгаря материята.